Здравейте, приятели! Днес ще направим един отново поръчан и желан от вас разклад. Той е на тема какви партньори ни предстоят да срещнем и какви имаме на хоризонта. И така, ще разгледаме колко? 4 варианта. И така, сега да започнем с първи вариант. Така, първи вариант. Какъв партньор имаме на хоризонта? Фу! Тук става въпрос за бивш или за човек, с който в момента имате сложни отношения и трябва да се разделите с него, или се обмисляте, или в момента сте в кофти отношения и се разглеждате за нещо ново. Нали, при всеки се разиграва различно. Нали, при някой е бивш, при някой е настоящ, а при някой е човек, който току-що са се запознали. И този вариант никак не е хубав вариант, защото това е човек, който е груб, който не зачита човешкото достоинство, човек, който е способен да посяга, да унижава и в същото време обича да подчинява другия човек, така че да му вързва ръцете и да го контролира, за да може един вид да има власт над самия човек и този човек, т.е. вие да не можете да избягате от него. И това също говори за зависими отношения. Нали, това са такива отношения, които може да са болезнени. Вие да обичате човек, който няма защо да обичате. И човек, който непрекъснато прави нещо за гърба ви, който непрекъснато ви ощетява, който непрекъснато ви предава. И не ви цени. И също така ви унижава и ви се подиграва, също така ви излага и пред други хора. Тоест това е човек, който си позволява да ви поставя в такива неприятни ситуации при другите, така че вие да ставате за посмешите, когато другите ви се подиграват и той да ви се подиграва. Също така е човек, който поставя всички други на първо място, освен вас, и е човек, който примерно може да е мамин, мама като звънне да изчезва веднага, без да се интересува колко е часа или каква друга работа има или какво мислите вие. Или това може да е бивша жена, дете, приятели. Тоест човек, който не се съобразява с вас и има много по-важни неща от вас. Човек, който е недорасъл и непрекъснато се бори за власт с вас, непрекъснато спори и ви прави на инат. Човек с вредни навици, с гаден характер. Този го застрелвайте още като го видите. Човек, който по принцип е човек с провокативно поведение, бунтар, който имал сложно детство, проблеми е създавал на обществото, дори на родителите си. И все още живее като вредното дете, което прави напук и ядосва всички. И съответно с такъв човек вие няма да можете да се чувствате щастливи, защото ще трябва да правите всичко сама. И това е човек, който въпреки всичко вие се чудите как да задържите. Т.е. тук има зависими отношения и това е човек, който може да е с вас, обаче в същото време да ви отблъсква и да ви обяснява как не ви иска или не ви обича. Тук може да става въпрос и за любовен триъгълник, в който две жени воюват за един мъж. Или това е човек, който на това отгоре и кръшка. И съответно
това е резултат на ваши детски травми и проблеми с родителите, когато сте били малки. И това е човек, който непрекъснато ви следи, какво правите, може примерно да изчезва, да го няма, обаче в същото време не ви изпуска от поглед. И като цяло непрекъснато, когато взаимодействате с обществото, този човек ви излага и обяснява колко сте тъпи, смотани, обвинява за всичко вас, че вие сте виновни за всичко. Това е човек, който има голямо его и като цяло е човек, който никога не е виновен за нищо, така да се каже, и умее да манипулира другите, така че той да излиза чистичък, а вие да изглеждате виновни. А също има и вариант, в който хората седат и ви говорят какво правиш при този, вижте го колко е смотан, нали, изобщо ти луда ли си, какво правиш там, бягай. Нали, това също могат да ви го казват и непрекъснато между вас двамата има някакви събития, които ви разделят и тези събития, това са висшите сили, които са чули молбата ви, избави ме Господи от всякакво зло. Момичета, когато избираме партньор и примерно сме били в тежки отношения и сме привличали все кофти партньори, винаги когато искаме да стартираме ново начало, не трябва да бързаме с избора на партньор, защото винаги първоначално привличаме такъв като бившия. Това тук може да е завръщането на блудния папагал, който ви е скапал живота от всякъде и ви е предал и се е подиграл с вас, всячески унижил ви е, смачкал ви е, направил ви е за смях, разбил ви е сърцето, душата и прочее. И този човек с него, нали, сложни и тежки отношения и, нали, някой от вас, въпреки че го виждат, че е смотан и загубен, може все още да иска той да се върне и да продължи да ги тормози. На какво се дължи това? Това се дължи на хормоналния баланс в човешкия организъм и се нарича адреналинова псевдолюбов. Какво се случва, когато човек много дълго време се намира под стрес и в такива лоши отношения, които предизвикват страдание, тялото за да оцелее, психиката за да оцелее, произвежда хормони, тъй като когато човек е стресиран и под напрежение, неговото тяло произвежда хормони на стрес. Това са адреналин, норадреналин, кортизол и прочее, което действа разрушително на целия организъм. Не случайно от стрес и лош живот хората единственото, което правят е да се разболяват и могат да развият страшно много болести. Една от тези болести е диабет. Също така може да развиете хормонални дисбаланси, ракови заболявания, психически, всичко може да развиете в такъв живот, който е изтормозяващ и където с вас се отнасят като с парцал и като с нищо, все едно сте намерени на улицата и сте отишли при някакъв букуджия, там да ви третира като буклук. Нали, това не бива да си го позволявате, но какво се случва, когато човек е случил на такова нещо и живее доста дълго време в такова състояние? Неговият организъм, за да оцелее, започва да произвежда хормони, които се наричат бета-ендорфини и те са като успокоителни и това действа като морфин. И вследствие на това мозъка се пристрастява към това да страда и да приема този наркотик, бета-ендорфините, и затова човек непрекъснато избира на подсъзнателно енергийно ниво, избира партньори, които да го карат да страда или стои при някакъв такъв букуджийник, който да го тормози и да го кара да страда, за да произвежда тези бета-ендорфини. И затова, примерно, когато сме били при насилник, манипулатор, човек, който просто ни е прикарал при зада, ние не можем да се разделим с него. В психологията това се нарича и стокхолмски синдром, когато жертвата се привързва към насилника и започва да я защитава и да нали, се привързва към нея и тълкува насилието и това внимание, което получава като любов, един вид. А това е адреналинова псевдолюбов. И съответно, когато се разделите с такъв човек, вашият мозък, вашата хормонална система ще иска да се върне при този насилник, за да получава този бета-ендорфин
и затова първоначално може да сте като в абстиненция, обаче това нещо трябва да се претърпи. Ето вижда се, че с този човек нямате бъдеще. Това е човек, който или сте приключили, или ще приключите всеки момент, или трябва да приключите, или сте приключили с него и той иска да се върне, или сега сте свободни и сте приключили с скапана връзка и първия от вариантите няма да е много окей, защото ще бъде същия скапаняк. Но ще имате така силно сексуално привличане към него и ще е човек от бройката мъже, които ще се появи, който така най-бързо ще ви дърпа, обаче вие трябва да се научите да работите с главата и да избирате правилно мъжете. Защото, нали, тук пак кърмичен партньор, с който бял ден няма да видите. Нали, с този къш, да го няма. Ще едете бой от мен, само да ви видя с подобен избор. Така, на първи вариант и ни прибирайте тия папагали, където се завръщат кофтито. Така, втори вариант. Какъв човек се задава на хоризонта към вас? Я да видим. Тук вече е по-добра картината. Човек, който е предизвикателство за вас да вдигнете ниво и да потренирате своята женска сила. Човек, с който ще може да комуникирате, човек, който явно ви харесва и покрай него ще се чувствате красиви. Човек, който ще прави първата крачка към вас и ще ви ухажва. Човек, който има свое лично пространство и нали, с него трябва да се научите. Нали, този човек е предизвикателство, защото вие с него трябва да се научите да бъдете самостоятелни и ако преди сте имали такива връзки, в които искате непрекъснато да сте с човека, чакате непрекъснато да ви се обажда, треперите дали ще се обади или не, този човек е с много добре очертани граници, романтичен, умее да комуникира, уважава жените, произлязъл от семейство, където бащата уважава жената. Когато избираме партньор, е много важно да видим семейството на този човек, защото ако баща му е някакъв килеш, значи той е килеш. Разбирате ли? И ако отношенията между майката и бащата не са окей, очаквайте и вашите отношения с този човек да се развият в последствие по такъв сценарий. Също така, никога не взимайте партньор, чиято майка не ви харесва, защото той първоначално може да се противи на майката и да казва, нали, взимам точно това момиче, точно тя, обаче в последствие те двамата са свързани и такъв мъж започва да мисли като майка си и ще започне да се отнася с вас точно по този начин, по който майката се отнасяла към вас. И съответно няма смисъл да влизате в такива връзки, в които трябва после много да работите, пък да изцелявате, пък да чистите и прочее. Нали, това е човек, който има лично пространство и умее да си го пази, като обича да прикарва време също сам със себе си и вие ще трябва покрай този човек да си научите също да развивате своите хобита и да прикарвате време сами със себе си и да не сте нон-стоп заедно. Това е човек, който има здраво и хубаво семейство и ще бъде настроен сериозен към вас и неговите близки ще ви харесват. Също така е човек, който е романтичен, който може да се занимава с спорт, с танци или просто да е романтичен и да ви води на различни места и вечери, на които да ви харесва. Това е човек, който е духовен и с който може да разговаряте на духовни теми. Чудесно! С него може да имате много хубави партньорски взаимоотношения и това е човек, който ще ви стимулира да бъдете в състоянието 11, т.е. две цялостни личности си партнират. И на първо място с този човек ще развивате партньорството, семейното щастие, той ще е готов и за деца и ще ви учи да бъдете самостоятелна личност, силна, която умее да си пази собствените граници. Втори номер ми харесва. Само да ви видя с първи номер, ще ядете хурката, ей! Ще ви намирам при застрала, ще ви идвам в сънищата и ще ви тормозя като таласъм. Хубаво да знаете. Така, с този човек хармонични отношения. Също така е човек, който ще харесвате физически и сексуална съвместимост. Това е човек, я да видим, който има хубава работа,
който умее да играе всякакви роли, който умее да комуникира правилно и с който може да имате хубава любов. Само да видя тия маски какво представляват. Маските означават, че първоначално може да изглежда на пръв поглед човек, който е студен, странен характер. Тук в тази история най-вероятно първоначално няма да ви харесва, като го видите. Той ще е човек, който пръв ще ви хареса и ще започне да ви окупирва. Но има си едно правило, че жената не трябва да се занимава с мъже, от които получава ситуацията вау. Нали? Когато жената каже ау, какъв мъж, и после приключва много плачевно това нещо, защото тогава я движи сексуалната енергия, кармата и всякакви други подбуди, но не и разума, и в такъв момент жената избира най-лошия вариант за себе си. Влиза в зависими отношения, избира партньори, които да я тормозят, и попада на вариант номер 1. Така че този първоначално може би няма да го възприемете като човек, с който ще имате отношения, но в последствие той ще ви хареса. И това е човек, който умее да работи, материално се вижда, че е стабилен, човек, който има планове за бъдещето и на който може да се разчита. И ще ви изненадва в интимен план много добре. Много, много добре. Така, трети вариант. Да разбъркаме хубаво картите. Трети вариант. Това е човек, който също е с много добра лична защита, с много добре изразени лични граници, който знае докъде да спре и който може да ти каже стоп до тук. Не си позволявай повече. Това е човек също, който е духовен, осъзнат, интелигентен човек, човек на изкуството или човек, който може да подкрепя вашите дарби изкуства и да ви подкрепя да се развивате, да уважава вашите таланти, да уважава вашите хобита. Също е човек, който има свой собствен свят, умее да прекарва времето си сам със себе си, цялостна личност, и съответно покрай такъв човек също ще имате предизвикателство да се развивате, тъй като той има хубав живот и умее да си прекарва времето и да се забавлява сам. Така че с подобен партньор вие също ще трябва да се развивате добре, за да имате успешни отношения. И това също не е връзката дупе и гащи. Втори и трети вариант, това са личности, които имат добре устроен живот, имат здрава психика и нямат зависими отношения. И с тези партньори вие ще се научите да имате отношения, които са на по-високо ниво, и те ще изглеждат така. Нали, идеалната връзка изглежда последния начин. Всеки си има работа, всеки си има хобита, всеки си има приятели, и когато двама човека се събират, техният свят не се променя. Т.е. всеки си запазва хобитата, работата, проектите, мечтите и приятелите. И двамата партньори прикарват известно време заедно, имат определени планове, които осъществяват заедно, и в същото време всеки ходи и се забавлява по своите си неща. Има неща, които правят заедно, има и неща, които правят по-отделно. И не се обсебват. Това е човек, който е от тези мъже или жени, нали, в смисъл тук, нали, понеже разклада и за мъже и за жени, мъжете тълкуват наобратно. Нали, това е партньор, който, примерно, ако е мъж, е такъв, който би ви помагал вкъщи, не разделя работата на мъжка и на женска работа и не е някакъв тапанар, който да лежи на дивана и да смята, че жената трябва да му прислужва. Нали, хубав мъж, добро момче, добро момче. Съответно, този човек също е образован, може и да преподава, нали, има добро образование. Също така
е човек, който е уважаван в обществото, също има добре изразено лично пространство, уме да прекарва време сам със себе си, има здрави родови корени, добро семейство, добро потекло, романтичен, страстен, човек, който ще ви стимулира вие да развивате своите дарби, своите таланти, качества, ще ви уважава, ще се гордее с вас. Тук отново той ще е този, който първи ще ви хареса. Вие пак няма да го отразите, защото явно още ще сте под влиянието на номер 1 и ще харесвате още чукундури. Това е човек, който е грижовен и се отнася добре с близките си, може да работи в сферата на здравеопазването и ще е готов да създаде с вас семейство. И също е човек, който уважава другият и умее да поставя правилно границите с другия човек, с партньора си. Тоест, както ви казах, всеки си има неговия живот и не пречи на другия да си го живее. И същевременно имат свой живот и запазват личното си пространство цялостно. Така, с този партньор се вижда, че когато го срещнете, ще бъдете изправени пред избор, тъй като все още тук ще има влияние на някаква стара връзка и ще ви дърпа към миналото. И може да се е появил, нали, в този момент някой бивш, или вие още да сте в кофти отношения, или да страдате за някакъв смотан бивш, който да чакате, и затова на този партньор ще му се наложи да ви ухажва. Той ще се появи като сериозен човек, с него ще разберете какво значи да бъдете желани, тъй като в предишна връзка тук се вижда, че сте били мачкани, унижавани, пренебрегвани и човека не е знаел какво иска. Днеска ви искал, утре не ви искал и си играл на игричката тук има, тук нема. А този казва утре в 5 ще се видим и в 5 на другия ден е там. И вие сте в шок. Как така? Няма ги притесненията, няма ги страховете, няма го унижението. Може в началото да се чудите този добре ли е, може да ви се вижда в началото скучен, обаче в последствие изключително много ще ви хареса. Това е човек, който ви е на късмет и няма да сбъркате, ако го изберете. Също така се вижда, че този човек ще иска ново начало. Нали, тук в тази комбинация може да е разведен и да има бивша жена, но има добри граници и може да има дете от бивш брак. Също така. Нали, това са двата варианта, но със сигурност ще иска дете от вас или ако не е актуално, нали, ново начало. Ако има деца, се вижда, че децата ще ви приемат. Ако вие имате дете, вашето дете ще го приема много добре. Така че е много хубав вариант. Така че номер 1 се задрасква. Наблягайте на 2 и 3. Я да видим какво ни е приготвила съдбата за номер 4. Ай-яй-яй. Номер 4. Номер 4. Покажи се. Ух, ти. Отново чукундур. Само че този чукундур ще е чукундур под прикритие. Тоест в началото може да не ви хареса и това е този тип мъже, които в началото се представят като много мили, много романтични, много се стараят да спечелят вниманието на жената и после когато спечелят вниманието на жената, отново се отпускат. И това ще ви бъде изпит. С този човек трябва да се научите да взаимодействате правилно и да избирате, за да не попаднете отново в такива отношения. Това е човек, чрез който ще израствате. Тук ще се опитате да влезнете отново в такива зависими отношения. И това е момента, в който нали, човек казва как да избирам, когато сърцето говори. Какво сърце, бе, хора? Тук трябва да се научите да поставяте себе си на първо място. Своите интереси.
Нали, този човек, между другото, може и материално да е добре, да има добро положение в обществото, нали, да има имоти, да има дом. Може първоначално да ви изглежда и духовно просветлен, интелигентен, да ви е приятно в началото да разговаряте заедно, да е такъв до някъде интересен и може да ви заблуди, че е окей. Защото, нали, има някои неща, които са окей, а други не са окей. Тоест, връщаме се на тази схема, за която ви говорих, че когато жената или човек по принцип, не само жената, и мъжете са така, когато човек трябва да си избере партньор, той влиза в любовен период. И първоначално привлича партньори, които за нищо не стават. След това привлича партньори, които горе-долу стават. След това привлича партньори, които стават. И след това привлича партньори, които много добре стават. Нали, супер са. И затова това е период, в който трябва да избирате. И това пак е партньор, който в началото може да ви се покаже много сериозен, много добър, да играе някаква роля. Т.е. това е човек, който е добър ухажор, но е кофти партньор, така да се каже. Защото ако един мъж ухажва добре, това не значи, че е качествен мъж. Това означава, че умее да върти жените и умее да ухажва добре жените. Затова номер 4 къш. И това пак е един вид като генетика, тъй като жените избират такива мъже, каквито е имал в рода им и повтарят съдбата на своите баби и майки. И затова този човек ви се явява учител и трябва да ви кажа, че разликата между щастливите и нещастните жени е такава, че тези жени, които са щастливи, те имат много добро самочувствие за себе си, искат най-доброто за себе си и съответно смятат, че го заслужават. И те също срещат чукундури като 1 и 4, обаче не влизат в отношения с тях. Разбирате ли? Жената приглежда мъжа или мъжа приглежда жената. Нали? Ние трябва да се учим да избираме, трябва да имаме ясна представа какво искаме от живота и от партньора, и ако той не покрива изцяло нашите изисквания, не влизаме в отношения с него. И е много важно, когато се запознаваме с някой партньор, който ни ухажва, който ни харесва, да си дадем време да го познаем хубаво, преди да се хвърляме през глава с идеята, това е мъжът на живота ми или жената на живота ми. Така, ето тук ви показват да не бързате, защото трябва да се действа бавно, защото тук нещата не са окей. И в този човек има много нота. И първоначалната романтика, първоначалният блясък се оказва фалшив. Така че, нали, 4 номер е менте. Не бързайте, момичета. Предстоят много уроци. Тъй като имате от тези партньори, има 2 много хубави, просто знайте, че винаги идва следващия. Вселената взаимодейства с нас така, че когато срещаме партньор, който не отговаря на нашите критерии, ние кажем, примерно човека има вредни навици и вие кажете, аз не искам да има вредни навици, тя ви праща следващия, който няма вредни навици, вие го приглеждате и той обаче примерно се оказва стиснат. И вие казвате, добре, искам партньор, който да няма вредни навици, обаче да бъде щедър. Идва някакъв щедър, нали, който няма вредни навици, обаче се оказва егоист. И вие казвате, да, ма не искам да е егоист. Идва такъв, който не е егоист, е щедър, обаче пък има някакво мамче, където му е зад гърба, примерно, или някаква бивша и всички го правят луд. Вие тогава казвате, искам такъв със здрави граници, където да знае какво иска. Идва някакъв такъв, където горе-долу отговаря, обаче пак има някакво но. И вие докато има но, няма връзка, няма. Точка. Научете се на това нещо. Защо? Защото заслужавате най-доброто. И, нали, разбирате, че съвършени хора няма. И аз го разбирам това нещо, обаче има хора, които имат недостатъци, но ние приемаме тези недостатъци без това
да ни наранява, без това да ни ощетява и без това да ни създава дискомфорт и страдания. А има и такива хора, чието недостатъци ни съсипват живота. И затова ние трябва да приемаме тези хора, да бъдем с тези хора, чието недостатъци приемаме и не ни дразнят. Нали, да знаеш, че този човек е тиквеник, обаче е твой тиквеник. Разбирате ли? И не си го сменяте за никой друг. Защото може да е тиквеник, обаче има хиляди други положителни качества, заради които неговите малки недостатъци бледнеят. Така, момичета и момчета, пожелавам ви много успехи и много любов, да си научите правилно уроците и да избирате най-доброто за себе си. Чао, чао!